Блуи е един от най-обичаните анимационни сериали в света в момента. Но не всеки герой получава едно и също отношение от феновете. Някои са обожавани, някои са наистина изтощителни за гледане, а някои са някъде по средата, в зависимост изцяло от това кого попитате. И днес ще разгледаме най-обичаните и най-мразените герои в Блуи. И някои от тях наистина може да ви изненадат. Нека започнем с най-мразените, защото честно казано е по-забавно. Първа е Олд Пък. Тя се появява в епизода Бабината кола, където иска да купи скутера за придвижване на Дориин. И от момента, в който се появява, тя е ужасна. Тя е груба към всички около нея. Тя чупи чаша и отказва да плати за нея. Няма да плащам за нищо от това! Тя обвинява Чили. Нарича бандит, дебел, а после започва да крещи на Мъфин, която е 3 годишна и просто си играе. И тогава, накрая, след като всички се постараха да й помогнат да си вземе електрически скутер, тя им показва език. Чао! Тя е един от онези персонажи, които съществуват само за да бъдат неприятни. И го прави много ефективно. След това идва и Херкулес, кученцето Сан Бернар, което постоянно караше Уинтън да ляга на земята, за да може да прескача над него. Никой не искаше да играе неговата игра. Никой не беше поискал неговата игра. Но Херкулес не го интересуваше, защото беше по-голям от всички останали и го знаеше. Добре, просто ще стоя тук и ще правя това. Да използваш размера си, за да тормозиш по-малките деца, никога не изглежда добре. Той се появи само за кратко, но остави силно впечатление и то не е добро. А сега ето един персонаж, който разделя хората повече, отколкото бихте очаквали. Тина, въображаемата приятелка на Блуи от 3-я сезон от едноименния епизод. Можеш да се запознаеш с Тина. Тина, тя е наша приятелка. Тина е невидима. Тя причинява напълно неразумно количество щети за персонаж, който технически не съществува, а хигиената й наистина буди притеснение. Съжалявам. Но ти миришеш. Да. Кога за последно се е къпала? Зъбите й падат, което шоуто представя като напълно нормално. Тя игнорира съвети, бие се с други въображаеми приятели и беше толкова разрушителна в оригиналната версия на епизода си, че създателите трябваше да го пренапишат, за да може историята да работи. Повечето хора, които говорят за Тина онлайн, са съгласни, че е досадно да се гледа. Тя е създадена да бъде хаотична, но това не я прави по-лесна за понасяне. Следва Коко. Розовият пудел не е зъл, а има фенове, които наистина я харесват. Но Коко има навика да бъде егоистична по много специфичен начин. В Диви момичета тя се опитва да накара приятелите си да играят само игрите, които тя иска. В цирк тя притиска Блуи да накара Макензи да бъде уж съпруга ти. Тя не слуша, когато отговорът е не, и това бързо омръзва. Вероятно фактът, че е най-малката от 9 брати и сестри, обяснява защо се държи по този начин. Но разбирането на причината не винаги прави поведението по-лесно за понасяне. Джудо е подобен случай. В епизода Пеперуди Джудо е наистина зла към Бинго. Тя не иска да играе с нея и кара Бинго да се чувства така, сякаш няма никаква стойност. Кой ми е приятел? Тя се извинява в края на епизода, но този момент остана в съзнанието на хората. Много фенове намират Джудо за досадна, дори в епизоди, в които не прави нищо лошо. И това най-вече се свежда до начина, по който се отнесе към Бинго онзи път. Сега нека поговорим за бащата на Клои. Той изобщо не е лош човек, но е много специфичен тип досадник, който възрастните разпознават веднага. Не може да спре да поправя хората. В епизода Октопод децата играят си весело на една игра и той спира всичко, за да уточни, че крайниците на Октопода всъщност са пипала, а не ръце. Никой не го е питал. Играта си беше наред, просто трябваше да го каже. Той наистина иска да се включи в играта с децата, но не знае как да изключи онази част от мозъка си, която държи непременно да излиза права, дори когато всички просто искат да играят. Много хора са срещали някой точно такъв, което вероятно е причината реакцията към него да е толкова силна. А после идва дядо Боб. Някои фенове дори не знаеха, че е жив. Имаше теория известно време, че е починал. Когато за първи път се появи в епизода с ретроспекция приказка, той не можеше да си спомни името на собствения си син и не направи нищо, за да помогне на бандит да проговори отново. Той е баща, който просто не обръща много внимание. И това е частта, която феновете трудно могат да простят. Той се появява отново в епизода със знака, след като е бил в Индия, което поражда повече въпроси, отколкото дава отговори. Мненията за дядо Боб все още са силно разделени. Сега нека преминем към любимците. И тук има някои страхотни герои. Сникърс не получава много екранно време, но феновете, които го обичат, са отдадени. Той е куче с къси крака, което винаги е последно във всяко състезание и никога не изглежда притеснен от това. Той просто продължава напред, като окуражава всички останали, докато все още е няколко крачки назад. Има нещо наистина освежаващо в герой, който има ограничение и просто не го превръща в проблем за никого. Той просто се появява и се забавлява. Феновете обичат това у него.
Мафин присъства и в двата списъка, в зависимост от това, кого попитате. Някои хора я обожават. Тя е наистина забавна, непредсказуема и внася енергия във всеки епизод, която шоуто нямаше да има без нея. Но много зрители я намират за изтощителна. Нейните изблици са малко прекалено реалистични. А ако някога сте се сблъсквали с малко дете, което не е спало достатъчно, някои от епизодите с Мафин се усещат по-малко като комедия и повече като спомен. Тя не е замислена да е лесна за понасяне. Тя е дете, което все още не се е научило да се контролира и шоуто много добре знае какво прави с нея, дори когато е трудно за гледане. Калипсо е един от най-обичаните герои в цялото шоу. Тя е най-умният и най-проницателният учител, който може да си представите. Тя разбира през какво преминават нейните ученици, без те изобщо да трябва да го обясняват. Тя ги насочва към това сами да решават проблемите си. И има нещо почти магическо в начина, по който действа. Тя е тихо присъстваща, никога не е натръпчива. Винаги знае точно от какво има нужда моментът. Всеки фен помни Калипсо. Жан-Люк се появи само в един епизод, но феновете, които го обичат, го заявяват високо и ясно. Той е френско говорящият лабрадор, когато Блуи срещна по време на къмпинг. И тяхната връзка беше мигновена и истинска. Хората мечтаят да го видят да се завърне и да играе по-голяма роля в бъдещето на Блуи. Той се появи само веднъж и от тогава не излиза от съзнанието на феновете. Ръсти вероятно е най-обичаният второстепенен герой в цялата поредица. Баща му е в армията, което означава, че той приема отсъствието и несигурността като напълно нормална част от живота си и го прави без да го превръща в проблем за другите. Просто продължава напред. Играе честно, отнася се добре с всички и прави всяка игра по-забавна в момента, в който се включи. Епизоди като Армия и Крикет удрят особено силно възрастните, когато разбереш контекста на това, с което Ръсти се сблъсква у дома. Много родители са оставили коментари, че са плакали докато са гледали тези епизоди. Това не е реакция, която очакваш да имаш, докато гледаш малко червено куче да играе крикет. Фриски е обичана от всички. Тя е най-добрата приятелка на Чили, кръстницата на Блуи и едната половинка от една от най-добрите двойки в шоуто. Тя е грижовна, топла и забавна по начин, който изглежда напълно естествен. Знакът й даде една от най-добрите емоционални сюжетни линии в целия сериал. Никой няма нищо лошо да каже за Фриски. Чили е всичко, което бандите за момичетата и дори повече. Тя е силна, търпелива, много любяща и ненатрапчиво е най-способният човек в домакинството на Хилър. Тя защитава мечтите на дъщеря си, подкрепя семейството си дори когато е изтощена и прави всичко това, без да го превръща в голямо събитие. Чили заслужава цялата любов, която феновете й дават. Бинго е обичана практически от всички. Причината е, че всичко, което прави, изглежда истинско. Тя се вълнува по начина, по който истинските деца се вълнуват. Тя се разстройва по начина, по който истинските деца се разстройват. Дори когато е трудна, ти разбираш точно откъде идва това. Взаимоотношенията й с Блуи са сърцето на шоуто. Те се карат, не са съгласни един с друг, но зад всичко това винаги има топлота. А Бинго не е просто поддържащ персонаж. Тя има свои собствени епизоди, свои собствени сюжетни линии и свои моменти, в които носи цялата история сама. Макинзи е един от най-обичаните герои сред всички фенове. Той е спокоен, умен, добър и перфектно си подхожда с Блуи. По някакъв начин шоуто от години неусетно води натам. Феновете го обожават и като се има предвид всичко, което знаем за бъдещето на Блуи, има много голям шанс Макинзи да стане още по-важен за историята занапред. А после идва Бандит. И няма много останало да се каже за Бандит, което вече не е било казано стотици пъти. Но причината хората да го обичат е много конкретна, защото той не е перфектен. Греши, уморява се. Има лоши дни, които нямат нищо общо с децата му. Но той винаги е там. Това, което Блуи прави с Бандит, а повечето предавания никога не правят, е да му позволи да бъде цялостна личност. Той има желания, разочарования и моменти на истински егоизъм. И после оставя всичко това на страна, защото моментът го изисква. Затова той въздейства толкова силно. И затова Бандит Хилър може би е най-обичаният анимационен баща, създаван някога. И както винаги, ще се видим в следващото видео.